Здравейте пак. Има ли някой учуден, че това не са хората от Мелформация? Няма. Значи добре сме предали, че трябваше да се разместят лекциите. Това всъщност е Явор, още известен като Яшо. Той се занимава с програмиране от повече от 15 години. Толкова станаха вече. И последно време, в последните 6-7 години, кариерата му е насочена предимно към преподаване за малки и големи. И като учител в СМГ и на други места, специално в СМГ е печелил и награди за учител на годината по информатика на 2013 година. И сега ще ни разкаже за някои от нещата, които той прави през тази си кариера. Явро! Добър ден! Сега тръгна, така ли? Добре. Трябва да го завъртиш 3 пъти и тогава тръгва, нали? Това май беше правило винаги. Може би първо някакви встъпителни думи да ви кажа, че децата се кефат на игри. От много малък и аз имах някакъв такъв мерак и даже не просто да ги играя, а да ги създавам. И това ми звучеше супер нагло. С времето почнах да си порелизвам някакви мои си малки неща. И като поразсъждавах, се оказа, че много от стъпките в създаването на една игра са така досадни и винаги еднакви. В зависимост, разбира се, от технологията се променят съвсем, но еднакви са в смисъл, че ако си избереш една технология, трябва да минеш през много повтарящи се стъпки, докато подкараш каквото и да е минимално нещо. И след това можеш с съвсем малко програмиране на логика да смениш от един геймплей на съвсем друг, на съвсем трети. И реално нещо много просто е да се смени изцяло някакъв от един прост геймплей, от една игрова механика до съвсем друга. Днеска ще си направим игра, която аз твърдя пред учениците ми, че има нещо общо с Jetpack Joyride или с Flappy Bird и те ми се връзват. Боби, нали имах 10 часа за лекция? 37 часа ми остават. Значи ще ми стигне да направим игра, добре. Показал съм ви разни неща, които ще имам на компютъра си, за да мога да се справя с това да си имам игра. Ще си имам някакъв прост редактор за код, какъвто е Brackets, той е безплатен. Имам си някакъв браузър, който е удобен за HTML5 игри, т.е. не е съвсем изостанал. И си имам едно съвсем просто архивче, което, ако се видите, е 2 килобайта. В него някой ще каже, че аз давам на готово децата да използват много страховити неща. Всъщност, това, което аз им казвам, е да започнат да барат ей такъв код. Те правят творбите си в този прост Game.js, а пък на готово им се дава и те дори не им се налага да го поразгледат. Им се дава ей такъв HTML, в който има неща, които за един напълно начинаещ може би са страшни. Аз, както ви казах, нямам нужда да им ги показвам. Това, което аз имам нужда да направя, е да им на първата си сбирка покажа редче, с което да нарисуват правоъгълниче. Това за деца, които са трети, четвърти клас, може да е предизвикателство, защото те не са чували за координатни системи. Как ще нарисуваме правоъгълник без да разбираме къде, с какъв размер, да разбираме пиксели, да разбираме десетки или стотици пиксели. Ами, оказва се, че мога да не са разбирали от координатни системи, обаче са чували за таблици. И аз им издавам, че има една табличка от точици, в които могат да си рисуват какви ли не неща, какви ли не правоъгълничета. И отначало нашите игри са с някакви грозни правоъгълничета. Още в празния пиштов, на който не сме направили никакви промени, има едно правоъгълниче, което гони мишката.
Това им се случва благодарение на ATF формулки, но те могат ги сменят със съвсем по-проста формулка, като, например, е такава. И вече са си направили някаква анимация. Това за тях е голям стрес, че някаква променлива ще си увеличава стойността, че ще се движи нещо. И като го осъзнаят това нещо, ами, що пък да не направиме да пропада играча? А пък, като се отпусне, като се натисне клавиш, е на това място да правят нещо така, че той да подскочи. И щом увеличаването на надулността му го прави да пада, значи при отпускане на клавиш мога да го направим да се върне някакси нагоре, примерно с много по-голяма стъпка. И вече за тая една-две минутки аз направих движението на Jetpack Joyride до някъде. Много ли е реалистична играта? Зрелищна ли е като истински Jetpack Joyride? Ми, грозничка е, но пък си има геймплея до някъде, има движението на играч. Нещо друго, което мога да и добавим е враг. Мога да добавим нещо гадно, което идва от дясно. Тогава ще ни трябват нови променливи. Да им изберем някаква начална стойност. Благодаря. А, ти за левия край казваш, че се отрязва. Тоест, до сега не се виждаше никакъв играч, или? Добре. Сега... А т.е. преди малко ви показвах нещо и ви казвах, вижте това как работи, а вие виждахте бял екран. И ме гледахте странно и не ми казахте, че изглеждам абсолютно жалък и абсурден. Кажи, така ли, принцесо? Здрасти, как се казваш? Светла! Добре. Добре, Светла, казвай ми, ако следващ път пак изглеждам толкова абсурдно и изобщо нищо не ми се вижда. Може би трябва просто да застана с гръб към вас и без това не сте ми симпатични. Как ти иде? Правиме си враг, който идва някъде от дясно и вече имаме за задача да го нарисуваме, да бягаме от него. Това се оказва, че е много, много по-драматично, защото трябва да се пише ново редче за рисуване, ново редче за движение на врага. И изведнъж вече имаме и някаква цел. Я да видим това дали ще ни притесни много, такъв враг. Я сега вижда ли се врага? Много е бърз. Добре. Аз си накодих игра пред вас. Децата имат най-разнообразни затруднения. Естествено, прескочих няколко драматични стъпки, в които всеки може да слушашка, ако е примерно 10 годишен. Примерно инсталирането на някакъв редактор за код, примерно свалянето на архивчето. Много ще се изненадате колко от децата го барат неразархивирано. В крайна сметка успяват някъде след една-две срещи да са започнали да си правят такива неща. Аз изобщо нямам намерение да ги оставя на това ниво и вече в следващите школи правиме малко по-свирепи неща, които... Ето, тук съм изброил като някаква програма за първите сбирки, за вторите сбирки. Той документ е публичен, мога да го разгледате на bit.do/програма Game Development, Progr Game Dev. В него ще видите, че малко по-към края на програмата, това идеята му е да е за една учебна година, т.е. 30-тина срещи. Някъде започваме да си правим примерно някакво псевдо 3D, някакви обхождания на лабиринтчета, на графии, което е нещо, с което пък деца могат и да се явяват по състезания, специално лабиринтите и графите по програмиране.
Ако в случай, че вие сте напреднал програмист, сигурно ви е чудно за какво ви говорят тия неща или ви е безполезно. Ако пък сте човек, който изобщо не е програмирал, може би пък ви е чудно, аз сега на програмиране ли ще ви науча за половин час. Моята идея, ще се радвам да се получи някаква дискусия. Тук Боби много ме охлади, че много сте срамежливи по традиция. А мен наистина ми се ще да си полафиме за някакви неща, да поразсъждаваме дали съм можел по друг начин да ги подреда нещата, дали е можело още по-лесно дете да започне да програмира. Може би сте чували за алтернативи на писането на JavaScript код, като например Scratch, която е една чудесия, в която до някъде не пишеш код, ами влачиш цикълче, влачиш присвояване на променлива, влачиш и изобщо се заформя нещо като много шарен код, в което наистина много начинаещо дете мога да си направи. Е, не мога да направи толкова яки неща, колкото тук, защото аз колкото и да му улеснявам живота на младежа, реално не го спасявам от това, че той пише истински код. Някой от вас случайно да е преподавал програмиране или пък да е... Благодаря ви за така смело. Ще се радвам да чуя вашето мнение, дали вие преподавате нещо такова шаренко или по какъв начин децата се запалват. Ако искате, може да заставате при микрофоните и да стане по-дълга дискусия. Ще се радвам да чуя и вашето мнение. Нека първо човека отпред. Бихте помогли. Не се чува. Микрофон. Чуваме ли? Добре. Бихте помолил за мнение. Имам случай, в който третокласник преобразува бройни системи без замислене и схвана таблицата, аски таблицата за секунда. Страхотно. Какво предлагаш да... Да продължа. Как да продължим с него? Ами, много добро място. То е малко встрани от това, за което аз разправям, но в България има състезания за малки програмистчета. Може би да допише и тяхния сайт. То е малко странен, защото не се отваря винаги от всякакви... Абе, ако го напишете пълния адрес с www и дрън-дрънта пляс отпред, излиза сайт, на който може да разгледате задачите, давани в минали години на състезанията по информатика в България. Те са предимно за C++ програмиране, което обаче, така или иначе, език много близък пък до... Ей, то на състезанията по програмиране се правят грозни черно-бели програмки и това за някои деца е по-малко привлекателно от програмирането на игри. Моя съвет е младеж като този, който вие имате предвид. Как се казва той? Мисълта ми е чудо се Николай. Дали не го... Моля? Николай. Чудех се дали не го познавам от мои школи, защото да, примерно от едно или друго място, дали... Детето е от Поморие. Щом е от Поморие, вероятно не съм се запознал за сега с него. За съжаление, сайта, който ви показах, е с задачи, а не с уроци. Има други места, на които младеж може да започне да се учи да програмира. И всъщност в момента горе-долу съм започнал да произвеждам онлайн видеоучебник, точно по тази програма, тъй че за деца, като, които са далече от мен, нещо, което могат да правят, е да гледат онлайн видеоучебника, който се намира на academy.teledic.com. Всеки път не успявам да си спомня дали беше academy.teledic.academy.com, извинявайте. Та на ето този сайт могат да се гледат. Kids Academy курсовете.
И... Ето тук мисля, че дори без акаунт могат да се гледат видеоуроци, в които аз убеждавам някакви деца, невинни, че програмирането имало общо с писането на готварски книги. Това е моя много злонамерена лъжа. Вярваш ли ми, Светла? Не. Не ми вярваш. Абе и авторите на готварски книги пишат заповеди, ма към готвачи. А пък децата пишели, програмистите пишели заповеди към компютъра. Ето на това място ви съветвам да покажете на младежа. Значи направо може би целият линк ще копна, защото гледам, че някои са му интересни тия линкове. Аз всъщност не ви показах от всичките неща, които съм написал тук, така и не стигнах до bit.do наклонен направих игра. Е, това е сайт, който е Google Doc форма и доста мои младежи са я попълвали, защото са искали да ни споделят къде са качили грозната им игра. Цъкнеме е тук, мога да видиме някакъв списък от деца. Това са реално съществуващи, живи деца. Не са учители, които заблуждават някакво състезание, че тяхен ученик нещо може да накоди. Това са реално програмирали деца, които аз ги базикам и често ги обезкуражавам, че играта им е много глупава. И те не ми вярват и пишат нови и нови глупости. Ето този си качва всякакви неща. И в това доста ме превъзхожда, защото е релизнал много повече пъти от мене. Аз, естествено, неговите релизове не са особено изпипани, но какво пък да ви покажа? Ето тук нещо можело да подскачаме. Имаме някакво псевдо 3D, в което май трябва да нацелвам част от квадратчетата, което не се справих. Извинявайте, че станахте, а пък не се чу вашия въпрос. Абсолютно. Значи, като споменахте скрачи, има и един вариант блоки. Не ви чух? Блоки и скрачи, тези езици, телни езици, ами визуално. Извинявайте, как се пише блок? Блоки. Да. Това е. С Y накрая. Y. Блоки. Добре. Да, е това първото. Това са тия редилки, дето... Да, точно за такова влачене на... Така, това, което неща. Имам като експириенс с тези неща е, че създават почти същия проблем на децата, като и писането. Дали пишат или редят това нещо, проблема е един и същ, те не знаят защо го правят. Не знаят какво значи там 256 като пише, не знаят като пише 0 какво е. И реално не решава никакъв проблем. Разбирам ви. Вие с колко големи деца работите? Ти на колко си? 8. Изглеждаш много по-млада. Също, между другото, съм го пробвал и с възрастни хора, които идея си нямат от програмиране. В смисъл, такъв, примерно, за бизнес рулове в някакъв софтуер, ако трябва да се направят. И отново е същия проблем. В смисъл, имат нещо визуално, обаче те не го разбират какво им носи. И доколкото опита ми показва е, че всъщност те искат да виждат резултата, а не началото. Тоест, онова квадратче, което вие показахте, може би ако могат да кликат, да го движат и чрез него да програмират, тогава би им било по-лесно. Не разбрах това ви изречение. Какво би значило да програмират чрез него? Ами да натиснат десен бутон и да накажат искам квадратче. Да натиснат, да го сложат някъде на екрана и да кажат е от тук да тръгне. Нали? Нещо е такова. Аз съм се замислил за някакви още по-улесняващи алтернативи на съществуващите програмни езици. Мечтал съм си да си накодя нещо такова. Като цяло, ако това нещо се случи, резултатът е, че деца, които може би са по-нетърпеливи или по-мързеливи или по-малки, ще могат да се запалват още по-лесно. И имам желание да разсъждавам по темата, евентуално да работя в някаква такава насока, дали като задание, дали като реално програмиране. И...
да, може би тук, освен да допише и мой контакт, за който иска да си лафиме. Не си представях, че този текстов файл ще стане толкова голям. Да ви отговоря, мисля, че има деца, които на... нямат толкова голям проблем с къдрави скоби или с някак грешно написани променливи. Има деца, които просто са свикнали да се държат смело с компютъра. Може би са го счупили вече един-два пъти още вкъщи. И може би това е разликата между децата, които смело се оправят и не се оправят толкова много. Факт е, че може би някои неща, които улесняват детето, биха могли да го заблудат, че не трябва да мисли за някакви детайли, като например къде да е затварящата кадрова скобка. Видях, че и други хора искаха да вземат отношение към разговора ни. Ще се радвам да... Ами, добре, това са просто така размишления. Моят интерес е предимно... Сина ми става на 6 години, т.е. вече стана на 6 години. Честито. И се чуди с какво точно да го запаля. Не държа да стане програмист, просто да има поне това мислене. Не съм уверен, че този начин на програмиране е императивен. Направи това. Това е рецепта, трябва да се направи по този начин. Единственият начин, по който може да се подходи. Най-често, когато преподавам нещо на възрастни, това е SQL, който е език, с който можеш да правиш много работи, без да е императивен, без да му казваш какво да направи. Нещо повече, в много системи, които в информационни системи, се използва подобен език за това, в който описваш какво иска да се случи, но не как да се направи. Дали сте мислили за това? Това е едното. Второ, детайлите, като къде да е къдравата скоба, са отвратителни. Те са непотребни. Не съм съгласен. Те карат човек да поразсъждава дали някакъв код, ако искате, мога да покажа някакви примери от днешната ми школа. По-рано днес имах школа. И в нея разсъждавахме по темата, например, ето този if, докъде да се простира. И има разлика дали ще напишем едно нещо в къдравите му скобки или извън него, защото едното ще значи нотата... Може би да покажа първо това игра. Съгласен съм, но това защото е такъв език, който изисква такова мислене. Къде да ти е къдравата скоба? Нали, типичното интервю за работа не е къде да си сложиш къдравата скоба. Компилатора трябва да ти каже къде е къдравата скоба, доколкото може да разбере какво искаш да му кажеш. Нали, не мисля, че искам да занимавам сина си с това къде да слага къдравата скоба. Опитах се да ви отговоря, че един вариант би бил да направим ето това, в което нов коридор за нотите се избира, когато те се прераждат, а друг вариант е да преместя една къдрава скобка малко или просто да изнеса нещо извън къдрава скобка. Това беше конкретен код, който едно дете предложи и аз струва мисля, че то не се е замислило, т.е. то има шанса да накоди ето тази алтернатива, при която всяка от нотите се преражда на нов различен Y, на нова различен надолу всеки път. Ще забавя това нещо, че е идиотски бързо. Та, може да накодим ето такъв Guitar Hero. Аз ги излагах, че това е Guitar Hero. Съгласни ли сте? Тук трябва да се събират ноти. Опитам се да отговоря, че това са две алтернативни поведения, които може един програмист или друг програмист да желае в една или друга ситуация. Окей, това е различно поведение, това не е различно къде се слагаме фигурната скоба. Добре, има ли някаква алтернатива, в която това няма да ни е...
Мислили ли сте за някаква алтернатива или пък сте попаднали на някакъв начин на създаване на интерактивност? Хора, които не могат да програмират, много обичат Excel или електронни таблици. Добре. В тях е доста по-визуално. Взаимовръзките не са направи това. Ако онова е такова, това трябва да стане еди какво си. Нали, тази клетка зависи от онези клетки. Това също го показва в един текстов редактор. Човек трябва да се представи защо тук състоянието зависи от тези. Този редактор, който използвате, не ви го показва това. Нещо повече, нали, това е JavaScript. В JavaScript на всичкото отгоре има и closure и такива работи, които става много трудно да се визуализират, да се представят, да мислиш с тях. Но това е просто... Нали, що така? Що правите така? Що учите децата на JavaScript? Какво е вашето предложение? Нямам предложение. Защо това използвате? Аз бих го използвал за това, че има бърза визуализация. Има много добри дебъгери в JavaScript и могат да си представят кое какво става. Нали? Но това е защото... Това съм правил уеб. Не съм уверен, че това е. Значи да че това е пътя. Да го наречем най-малкото зло, ако искате. Макар че. Бре. Това е, което мога да отговоря на този въпрос. Ще се радвам, ако има наистина се открие някакъв начин деца още по-лесно да започват да програмират. Между другото, нищо чудно от някой човек в тази зала да тръгне такава революция, ако просто България до някъде има насоки, в които сме лидер в света, в лидер или в едно от челните места по определено по състезания по алгоритмично програмиране за до 12-класници сме от десетилетия една от топ силите в света. Знаете, че веднъж годишно медиите обръщат внимание на тези 4 български деца, които се връщат от някакво екзотично място с 3-4 медала. И това всъщност е плод на някаква традиция и на някакви неща, в които наистина сме добри. Аз си мисля, че на доста разсейващите се деца, ако им се предложи да разработват игри, биха се запалвали още повече. И съм съгласен, че има начини да бъдат улеснявани. Примерно, ако можеше нещо да ги предпазва от грешки или по някакъв друг начин да им съдейства, бих бил една идея по-щастлив. До тук се изказаха 3 души, които се грижат за образованието, доколкото разбрах, 2 учителя и 1 родител. Ще се радвам на хора, които, за съжаление, в началото направих всички промени с този код. Те бяха около 5 редчета, но който ги е хванал да ми каже като програмист или като непрограмирал човек, изненада ли се толкова лесно, че стават неща? Някой да иска да се престраши, да ни каже нещо за вау, Jetpack Joyride. Слушам ви. Здравей, много ми е интересно всичко, което разказваш. И в контекста на другите въпроси ми стана интересно дали... понеже ти спомена, че искаш да свалиш някакъв много лесен редактор за редакция на код, примерно Blocks или както се казва този редактор, който демонстрираш в момента. Да, един вариант е да не за съществуващ програмен език, а за някой, който ни еш. Добре, а срещал ли си някакво идея, което да предлага много по-интересно, синтактично, оцветяно от това, което имаме ние като програмисти, защото, примерно, сега знаеш, методите са оцветени така, филдовете са оцветени така. Обаче нещо, което, примерно, да показва на децата какъв е скопа на променливата, да очертава ясно, че кадровите скоби казват къде е точно градинката, в която си живее тая променлива. След това да ти казва нещо допълнително, например да ти анимира по някакъв начин самия код, така че децата да влизат по-лесно в него. Общо взето идеята ми е да, ако няма такова, да направим идея, което да е супер шарено и да помага на децата да кодят по-лесно. Айде, аз не съм срещал, за мое съжаление.
И да, не, ако след 15 минутки Боби ще ме изгони от тук, не излагаме за 10-те часа, но тогава може да продължиме да си лафиме и да си размениме някакви контакти, хора, които са ентусиасти. И да, да, да напишеме на един лист как би могло да изглежда създаването на игри за от непрограмирали хора. Това би било страхотно, наистина. Някой друг, който мисли нещо за това, което сме поспретнали днес? Искате ли да направим и да се прераждат враговете? Не, това беше, това го кодихме днеска на школа, а пък пред вас накодих. Леле, сега ако излезе някой засрамващ прозорец. Днес си накодих този Jetpack Joyride и много бързо му минава единствения враг. Нужен ми е if, за да го направя да се преражда. И там вече идват тези проблеми с кадровите скобки. Слушам ви. Има една игра Lightbot. Да, в нея играча пише, програмира. Да. Играча програмира. Пробвали ли сте дали децата им харесва? Истината е, че аз не съм... Даже има родители, които са били разочаровани от това, че аз искам да науча децата да програмират и реално едва ли не в минимален срок те да стават за програмисти, които да изкарват заплата и да хранят семейство, което е малко идиотско, ако си 6-7 клас. В този смисъл аз не съм се опитвал да ги глезя по такъв начин. Не изключвам това да е полезно, особено за много малко дете, но моето убеждение е, че има много малки деца, като Николай от Поморие. Вие мисля, че сте ми писали имейл за Николай. Познавам, прав ли съм? Добре, спомнях се, помня за някакво дете от Поморие, за което ми писаха имейл, даже ако искате, след малко ще си потърся из Gmail-а, но може и да се бъркам. Та, има деца, които от много, дали ще от много малка възраст или от малко по-голяма възраст, аз не смятам, че хората са толкова нещастни от това да пишат реален код. Ако измисли, т.е. заповядайте на разговора ми с другия човек, в който ще мислиме как би могла да изглежда друга среда за програмиране, друг начин да се програмира. Слушам, заповядайте. За мен не е много важно кой ще бъде първия език за програмиране за децата. Или ще ги хване магията, или няма да ги хване. Хване ли ги, то е ставало... И когато нямаше JavaScript и с Basic ставаше, и с Algol ставаше, и с Fortran ставаше. Някои хора имаше една мисъл, че Basic трайно увреждал програмиста. Не, не увреждал. Имаше, аз не знам дали съм съгласен с нея, но той да. Един, дава един нисък входящ прак, който лесно се стъпва. Накрая детето ще се развие. То рано или късно, и то по-скоро рано ще стигне и до обектното програмиране. Така. Но... Един такъв въпрос ви моля да си кажете мнението. Споменахте го състезателното програмиране. На алгоритми? Така. Състезателно програмиране. Добре. Според мен това не дава много добра насока. Програмирането е творческа работа. Няма състезателно писане на стихове, състезателно рисуване, състезателно писане на романи. А програмата има е по-близа състезател... до романа, отколкото до стиха. Това стимулира, според мен, писането на бързи програми еднодневки. Изявява тези програмисти, бъдещи програмисти, които няма да бъдат толкова задълбочени и няма да създадат дългоживущи програми. А аз други не съм виждал. Абсолютно, че програма за написване и използване за една година, не. 10, 15, 20 години живее една програма. Абсолютно прав сте, че състезанията по писане на алгоритми не са естествена среда за програмист. Те тренират специфични умения у състезателя, като
Да, като цяло писане, примерно, на не много подреден код, код, сред който друг програмист не би се ориентирал. И това е недостатък. Може би има едно предимство, за което определено не споменахте, и това е предимството, че такъв самото състезание носи позитивни емоции за някои деца. Това да са в някаква такава обстановка, да ги награждават или да се надъхани, да се справят още малко по-добре. Това има някакви позитивни страни. И не сте прав, че рисуването не е състезание. То до някъде е състезание, когато тези художници трябва да нахранят семейството си за добро или за зло в свободния пазар. Всеки реално се състезава с всеки, което може би е за зло, не знам. Иначе е правилно, че по-добър програмист, по-спокоен и по-пишещ качествено не би разсъждавал за айде да хвана още един тестов пример, примерно от смахнатата задача. Затова и според мен, между другото, една задача, която аз гледам да давам често в домашното е, ако си си направил всичко до тука, напри пък нещо съвсем различно, което по възможност не му е хрумнало на никой на планетата, съвсем свое задание си на коди. Оказва се, че много геймплейове могат да се накодят със съвсем малко промени по този пищов. Даже нещо, което не знам дали произлезна като бък на някое дете или беше умишлено смахнато предложение от дете, беше в игра като тази Guitar Hero, в която си сменяме коридора. Да не го сменяме с следващия свободен коридор, т.е. с следващия коридор, а да го сменяме с случайен коридор, което е абсолютно глупаво и смахнато. И те кара да натиснеш копче, ако си още в коридора, дето не искаш да си, трябва да го натиснеш пак и така да помпаш отново и отново, докато застанеш в там, където искаш да бъдеш. Това е нещо, което много лесно могат да находят децата на четвъртата или петата среща. Обаче играч, който го играе, ще се ядосва супер много, защото докато помпа 3-4-5 пъти, докато му дойде тоя рандъм, тая случайност, която той е искал, на шестия път, като му дойде, той вече толкова бързо ще помпа, че няма да се усети да спре да помпа. Та има някакви смахнати интересни геймплейове, в които, примерно, играча трябва да внимава по някакъв нов странен начин, които могат, да, креативно да бъдат измислени. Заповядайте. Ще се поразходите 10 секунди. Всичко това, което тук се дискутира, е много интересно. Аз също съм минал по този път, защото имам двама сина, които се опитвах всячески, нали, да ги запаля. Пуснахте ли ги на школа при мене? Не. Опитвах се аз да ги запаля, да почна да проверят. Моя, нали, такъв експириенс е, че колкото го буташ едно дете в някакъв, той толкова повече се дърпа. И аз по едно време бях вдигнал ръцете и казах, бе, добре, това не им е интересно, да правят каквото искат. И двамата играят игри на компютъра, то и ние така сме почнали. И случи се така, че една от игрите има онлайн версия, обаче ти дава да си свалиш и офлайн версия. И офлайн версията ти дава някакви хакове, да можеш да си правиш, сменеш си героите. Ти имаш първо компилиран код на C-Sharp, обаче той си свали декомпилатор, почнаха там да си разменят с разни приятели, те са кланове колко там с хиляди души. Колко годишен е бил този юнак? И изведнъж той се вдигна в очите на... Колко години е юнак? Той е вече на 15. На 15, добре. И изведнъж той се издигна в очите там на клана, че голям хакер може да смене животи, да прави там нови алгоритми вътре в това. Те даже започнаха да му пращат пари по PayPal, разни американчета, нали? Можеш ли да ми... Така че аз мисля, че това трябва да стане първо, то самия да му стане интересно, да почне да чопли, да гледа как стават нещата. И за да стане това нещо, все пак трябва да има някаква възраст, защото как сега да му кажеш анимации, като те не знаят какво е силност и косинус, нали, в трети, четвърти клас? Как да правят? Те нямат математически апарат. Не мисля, че е задължителен синус и косинус за анимации. Да, слушал съм, нали, от Наков, че да си програмист не трябва да си математик, но дълбоко не съм съгласен с това нещо, защото реално истинските програмисти наистина разбират и от алгоритми, и от математика.
Ей, на това място съм написал и програмите, които... И затова почвам да се чуда, наистина ли трябва да бутаме деца, които са там на 5, 6, 10 години, да правят нещо, което първо може и да не им е интересно, второ, те няма и да го разберат. И какво толкова ще научат, нали, с тези елементарни игри, които, да кажем, един студент ще ги мине за един месец в университета и ще ги знае много по-добро от тях. Това за мен е изгубено. Кой университет? Който и да е. Който се преподава, да кажем, информатика. Има ли такъв в България, в който да се преподава качествено? Нямам идея. Аз говоря по принцип. Големия ми син също много го натисках, мъчих. Това вече 22 години. И по принцип също му беше интересно да играе игри. И тази година, след като вече завърши университета, му стана интересно и седна да си напише една игра, където е в Google Play и за пръв път видях на морето, ние седим, напочиваме, той седи в хотела и до 2 часа през нощта пише, за да може да се аплоуд програма. Така че това трябва сам да го осъзнае, може би, нали, детето и да му дойде отвътре. Колко от хората тук са програмисти? А колко от вас са програмирали преди 15-та си годишнина? Тоест, ами, за съжаление, а колко от вас са програмирали... На моята 15-та да година нямаше компютри, така че и да съм искал да програмирам, нямаше как да го направя. А, моята статистика, моите наблюдения са, че повечето хора, които така са професионални програмисти или най-свирепите от тях, са програмирали от малки. Много важен фактор е да не отказваме децата. И сте прав, че много лесно се отказват деца при някаква срещната трудност. Но пък то си е до характер дали ще му се програмира на младежа, дали ще... Сега и дискусията е, нали, дали не трябва да се направи програмирането толкова лесно, че да може и някакво дете там 5 годишно да работим. Толкова се направи толкова лесно, то ще е толкова елементарно, че никой друг, освен, нали, деца на 5 години, няма да се интересува това нещо. Аз съм мнение, че кода, който показах си, е съвсем смислен. Да, за това не става. А може да бъде ползван от 10 години. Искам само да добавя, когато казвате, че децата се отказват. Значи това, по мое наблюдение, зависи от конкретна възраст. Значи мисленето и психиката на децата се изгражда постепенно във времето и това нещо, което се нарича воля при възрастните, нали, се появява чак на по-късна възраст. Коя? Моля? Коя възраст? 10, 12, 15? Ами не съм сигурен, но понеже моят патък е лекар, това не е нещо, мисля, човек не е роден с всички, как да кажа, разбирания и качества и характеристики на възрастните. Тоест, това е желание ти да устояваш, нали, нещо да правиш, въпреки че правиш грешки, нали, но да, как да кажа, ти имаш волята да продължиш, това се появява, изгражда и появява на по-късна възраст. Това иска само да добавя. Добре. Заповядайте. Абе, Филип, той ми е ученик. Я кажи здрасти. Ама много, ти беше стар като... Бебе. Само... А? Беше 11-ти клас на него му. Слушам ви. Последен въпрос. Само едно изречение или две. Колегата тук попита как да запали сина си. Аз ще споделя само моя опит. Сина ми вече е 27 годишен и е топ програмист в едно екзотично направление. Значи пробива дойде, без да съм го занимавал с нищо, пробива дойде, когато в 8 клас дойде и ми попита това как става. Оттам нататък с много малко участие от моя страна се е развивал самостоятелно и обсъждали сме много пъти понятия, но ако искате ми вярвайте, едва вчера за пръв път обсъждахме код заедно. Добре. Така че моята мисъл е, че не от всяка свирка става, не от всяко дърво става свирка, но ако прояви интерес детето, само може да му помагате, не се опитвайте да го натискате по никой начин.
Благодаря. Това би могло практически да се реализира, като в началото на всяка сбирка им се показва някаква игра, т.е. моето решение като водещ школи е, показвам им, я вижте какво искам да накодиме днес, я да поразсъждаваме как може да стане. И това е което, може би, да, като гледат резултатите и си задават въпроса как да стане, мисля, че... И да благодарим на Явор тогава. И сега отново следва 15 минути почивка. Не забравяйте да разгледате отвън всичките игри, неща, които имаме. Не забравяйте да си вземете гривничка. Аз мога да си лафите с мен, ако... Намерете го, ако искате да си поговорите с него, да, из коридорите. Ако не ви досаждах достатъчно, може още. И освен това, вече фанелките бяха свършили, но сега пуснахме запазните, но не взети фанелки от феста. Може да си купите, не купите, ами да дадете дарение, за което ще получите фанелки на феста.